С промените Българският червен кръст ще получи право на строеж върху имоти публична или частна държавна собственост. Идеята е да се изгради Европейски център за обучение на специалисти по бедствия, аварии и катастрофи, както и на парамедици. Представете си колко би било така с чувство на гордост, ако знаеме и ако света знае, че в България ще се обучават кадри от целия свят, от цяла Европа. И те ще получават диплома, от която всъщност ще бъде предоставена от българската ни държава. Създаването на един такъв логистичен център и обучителен център на кадри ще издигне авторитета не само на нашата организация, но и нашата държава като цяло. Финансирането за центъра вече е налично. Следващата важна стъпка е подсигуряването на терен. За един казус се прави цял законопроект. Казус е терена, който се намира в Лозенската планина, за този логистичен център, а в законопроекта се визират всички територии, върху които се разпределя юрисдикцията на Българския червен кръст. Тоест, това се казва и от други народни представители, между първо и второ четене ние ще настояваме и внимателно ще проследим да бъдат внимателно прецизирани юридическите текстове. Българският червен кръст няма да може да използва центъра за икономически дейности. За това ще следи областният управител.